Привет хора и добре дошли в едно ново видео от нас с вашия доктор Денев. В предишната част от тази поредица си поговорихме малко за това какви са плюсовете и минусите да работите с фирма, когато сте решили да продължите своето обучение по медицина именно тук в Германия. Сега ще ви дам малко повече насоки за следващите стъпки и за някои от нещата, на които трябва да обърнете внимание. Да започваме! И така, приятели, това видео е главно насочено към всички тези хора, които са решили да работят с фирма. Поради простата причина, че това беше пътят, който съм избрал аз, защото ми спести от една страна много нерви и проблеми. От друга страна, съответно, тъй като аз съм работил с фирма, няма как да ви дам реална информация за това какво трябва да направите, за да може сами да задвижите цялата процедура и да се справите с тази необятна немска бюрокрация. Но все пак смятам, че ще намерите някои интересни и полезни отговори в това видео. Така че останете до края. Добре, взели сте вече решението, че ще работите с фирма или съответно, че ще се справите сами. Все пак има някои основни неща, които са еднакви и за двата пътя. Първо, ви трябва определено ниво по немски език. Към момента, когато аз се премествах, т.е. 2021 година, имаше още доста места и повечето фирми изискваха да имате поне B2. Към този момент, доколкото ми е известно, повечето фирми изискват вече да имате поне C1, защото повечето болници изискват да имате именно това ниво. Разбира се, ако учите немски език в България, знаете, че повечето езикови центрове след всяко ниво провеждат малък изпит и ако го покриете, получавате някакъв определен сертификат. За нещастие, тези сертификати нямат никаква стойност в Германия, Швейцария или Австрия. Има няколко, така да кажем, признати сертификата, като може би двата най-известни, това са на ГОТ и на ТЕЛК. Следващата стъпка, след като вече сте придобили B2 или C1, е да придобиете така наречените познания по медицински немски и да издържите специалният изпит, или така познатият Fachsprachprüfung. Това е изпит, който всъщност доказва, че вие имате познания по медицински немски. Това са специални терминологии, които ще ви трябват в ежедневната работа и особено при работата с немско говорящите пациенти. Към 2021 година имаше две възможности да получите всъщност такъв сертификат. Едната е, която винаги е била всъщност достъпна. Това е към камарата на лекарите в дадената област. А втората възможност тогава беше към ТЕЛК. Разбира се, през последните години, още преди 2021 година, всъщност Германия се е опитала да редуцира и по възможност дори да премахне този изпит към ТЕЛК и през 2021 година този изпит се признаваше само в две общини, доколкото ми е известно. Това са Хесен, т.е. области Хесен и Шлезвиг-Холщайн. Още тогава се говореше, че всъщност в един момент няма да има такава възможност вече да се държи изпит към ТЕЛК и единствената възможност ще бъде пред камарата на лекарите. Дали в момента все още съществува възможност да държите изпит към ТЕЛК, няма как да кажа със сигурност. Ако ме попитате каква е разликата, по принцип, най-общо казано, изпитът, който е към ТЕЛК, е до някаква степен, поне една идея, по-лесен от изпита, който се държи пред камарата на лекарите. Приятели, вече сте се здобили с сертификат по медицински немски и сертификат за C1. Сега е нужно да съберете още няколко документа. Обикновено фирмите ви изпращат един списък. Изисква се да имате диплома за завършено образование по медицина от България. Изисква се да имате един специален документ от Български лекарски съюз, от немското посолство и още няколко неща. След това всичко се окомплектова, дава се на фирмата и тя се заема с тази цяла бумащина по заявяването на този иск на вас да ви бъде издадена така наречената апробация. И всъщност апробацията е този документ, който показва, че вие имате правото да практикувате медицинската професия на територията на немско говорящите страни. Сега, ако ме попитате колко време отнема от това да подадете документите до получаването на вашата апробация, отговорът е наистина сложен, защото първо
зависи от това в коя област са подадени документите, към коя камара на лекарите и след това зависи от скоростта, с която леличките в държавната институция се вършат работата. Както знаем, в държавните институции всичко се случва доста бавно, особено в Германия. Например, в Хесен, когато подавахме документите, мисля, че беше някъде последната седмица на юли 2021 година. А получих своята апробация на 1 ноември 2021 година. Тоест, поне едно от 10 до 12 седмици. Не се притеснявайте, няма да скучаете в тези няколко седмици от подаването на вашите документи до получаването на апробацията. Обикновено фирмата, с която работите, се заема с това да ви проведе няколко обучения за това какви въпроси да задавате, как да отговаряте и най-общо взето как да се държите на вашите бъдещи интервюта, за да се повиши шансът вие да бъдете избран като кандидат за дадената позиция. Също така, в тези няколко седмици тя започва вече да ви търси място, където вие да специализирате, така да кажем, специалността, която вие желаете. Било то анестезиология, вътрешни болести, ортопедия, обща хирургия и така нататък. Но имайте нещо предвид. За нещастието в Германия е също така доста трудоемко да се започне специализация в някои от специалностите. Това са отново дерматология, това са отново лицево-челюстни хирургии, също очни болести, ендокринология и прочее. Причината е следната. Първо, вие работите с фирма и когато фирмата ви предлага на някаква болница, тя изисква съответно заплащане за това, че е намерила кадър на дадената болница. Съответно, тези специалности обаче са много желани и за лекари, които са завършили своето медицинско образование тук в Германия. И за тях е много по-лесно директно да завършат образованието си, да се вземат апробацията, да кандидатстват в дадената болница за дадената позиция и да започнат. Съответно, болницата не трябва да прави излишни разходи, за да има своят специализант лекар. Именно поради тази причина, ако имате желание в някои от така по-трудно достъпните болници, може да останете до някаква степен разочаровани. Например, аз дойдох с идеята да специализирам първо вътрешни болести. Към онзи момент иска да се занимавам с ендокринология. Сега отново се върнах към предишното си желание да се занимавам с кардиология, тъй като имам някакъв предишен опит. И общо взето нещата при мен се случиха наистина доста бързо. Още в първите 2 седмици, след подаването на документите в камарата на лекарите, вече бях минал подготовката за интервютата, направих 2 интервюта онлайн. С първата болница реших да направя интервю тук на място в Германия. Съответно, болницата ми допадна, екипът ми допадна и в тази болница съм вече почти 4 години. Приятели, най-вероятно от подаването на вашите документи до започването на вашата бъдеща специализация ще отнеме може би 10 до 15 седмици, понякога и малко по-дълго. Така че моят съвет е, запасете се с една голяма доза търпение. И да, знам, хората, които ме познават, веднага ще скочат срещу мен и ще кажат, че аз съм най-нетърпеливият човек на земята и това е доста лицемерно да го кажа от своя страна, защото аз винаги искам всичко да се случва сега, веднага, на момента, колкото е възможно по-бързо. Ако може да се случи за вчера, е още по-добре. Но от личен опит, колкото и да бързате в тази насока, има прекалено множество външни фактори, които ви възпрепятстват и нещата ще се случат тогава, когато се случат. По-рано от това, което е възможно, няма как да стане. Така че запасете се с търпение, отделете време и продължете да се развивате, било то с немския си език, с медицинските си познания. В един момент най-накрая всичко ще се завърти, вие ще започнете вашата специализация и ще продължите да бутате напред. Приятели, това беше всичко от днешното видео. Надявам се, че ще ви хареса и че ще ви бъде от полза. Ако е така, искате да подкрепите мен и това, което правя, знаете, дайте палец нагоре, абонирайте се за този канал и споделете на други хора, защото тази информация може да помогне и на тях. Ако искате да научите малко повече за това как да изградите по-добри и по-здравословни хранителни навици, да подобрите вашата двигателна активност и като цяло сами да работите в полза на своето здраве, тогава изгледайте и моите други видеа, както в YouTube канал, така в моят TikTok и в моят Instagram.
В следващото видео тази поредица ще си поговорим малко за някои практически насоки, които ще ви бъдат от полза, след като вече имате осигурено работно място и съответно трябва да си намерите място, къде да живеете и какво трябва да направите. Все такива практични неща, които ще ви помогнат да си организирате живота тук в Германия и с които самият аз съм срещнал множество трудности. А сега, благодаря за вниманието и до нови срещи!